хора. Буквално е 7:42 и мисля, че отивам до летището, брат. Отивам да си направя закуска. Защото няма да имаме обяд. Имам да направим макарони и такива зеленчуци. И да. Окей, значи ще бъде малко тъмно, ама не мога да светна сега. Сега ще ям и ще ви покажа после. Ще ви покажа после фита, с който ще бъда в автобуса. Добре, хора, ако не ви казах, отиваме първо в Сърбия. Днес ще бъдем в Сърбия. После отиваме, мисля, че в Хърватска. А ще видите. Отивам да ям. Също така вече е 5:13. Окей, след малко тръгваме и това е Basic Fito. Тук имам и бъвче на дъбов. Да, тук сме. Чао! Кажете здравей на влогър. Hello! На български. Здравей! Идеята да направят отделен щанд, положиха техните неща, преди да го направите по този начин. Ей, идем долу! Окей, значи сега отиваме в Хепи и... KFC и отиваме в KFC. Going to the toilet. Yes, yes. Ето дава KFC. О, така ми сме. Къща грич. Бяхме до KFC и си взехме... Аз си взех чурус, обаче те се разляха на земята и дойдоха буквално последни. Всички си взеха ордерите, аз бях последна. И се разляха в автобуса и аз ги изчистих. Няма нищо останало, ще ви покажа после. И да... И да... Окей, значи сега спираме на бензинна станция да си купим вода. Спуска някъде и остава само аз. Към този! Окей, сега бяхме в бензинна станцията и си взех вода и гъми берс. Лили си взе вода и киткат. Ще ви кажа в автобуса. Окей, сега отиваме в Макдоналдс и сме в Хърватска, by the way. Какво да кажа? Сигурно няма да си купим нищо. Аз ще си купя още една вода, защото ми изчезна другата. Не, просто изпихме двете. Изпихме и двете, така ще си купим. И да. Аз няма да ям нищо. Аз искам само да видя. Взехме си две води и... Туруруру. Нямате време, просто си правим разходката Сан Марко катедралата и ви връщам в автобус. Ясно?
Не ми се мотайте, не ми се помотвайте, движете се организирано, за да имате някакво време за центъра и за коледния базар. Разбрахте ли ме? Не ти дам. Що? Не ти дам. Що? Да. Може да си... Не ти казва. Да, има такива в Лозенец. Яко е, не задам. Майло! Яко. Аз съм така пресеп. Да, честно и в слег. Чакай, че ми се прецака ципано. Окей, вече взехме си вечерят и Веричка няма... Лъчата. Аз не съм хамната. Път напълно изчъкваме. Окей, хора, тук ще влязохме в хотела. Сега ще ви покажа стаята. Иначе тук е тоалетната. Тук имаме някакво гардеробче. Много естетично. Има розови кърпи, също много естетични. Окей, тук са леглата. И това беше цялото нещо. Така е. Тук са ни всички неща, които още не сме ги оправили, така че... Да. Тук ще спи Лили, тук ще спя аз и тук ще спи Софи. Не питайте. Не, чакай, Софи ще спи тук и аз ще спя тук. Имаме телевизор, имаме чаши и кана и... Да, не знам. Имаме и мини хладилниче. Много кют. И да, basically това е цялата стая. Кажете ми какво мислите в коментарите, I guess. И да. Рип Лили. Окей, значи сега се събудихме преди малко и сега ще си измием зъбите и да. Окей, това ни е като ванти нещото, където не знам, има такива лампички дори. Много естетик. Опа. Окей, сега сме на запускане с Ади и Еличка и Хлин. Там е закуската и който е много гореща. Това да ли закуската? С който стана? Това е Ади и закуската и обаче през цялото време при нас беше светната едната лампа, защото аз не мога да спя на тъмно. И Ели каза, че
Тук влизаме в един исторически музей, където една много мила жена ни разказа за историята на самия музей. Тогава са го използвали, за да взимат от него като оръжията и всичките шлемове и неща. Не всички всъщност са били за битка, някои са били просто за украшение, за да покажеш, че си богат. Беше много интересно. Да имат голям корем. Oh yes, you must have. Wait, тук ли е парзалката? Това е парзалката! Yes! Парзалката Колко ограничение? Ами не знам. Тая парзалка, как се пускаш човек по цяла парзалка? Аз нямам никакъв случай да се пусна парзалка. Тя не е отворена дори. Отворена ли е? Ека! Не е отворена. Хора, май минахме един стоп. Елевейтър! Сигма! Hallo, brauchen Sie Hilfe? Разбрах! Do you need help? Чакайте малко. Gosh. Окей, значи сега сигурно се чудите къде сме, обаче тук отидохме в една шоколадова фабрика. Първо ни дадоха билет за филм и всъщност гледахме филм за биографията на човека, който е създал фабриката всъщност и като шоколада. В началото сега ще видите, ни посреща едно много сладко като коте робот, като тези японските, който ни предложи шоколадови пуканки. Тук минаваме по един като мост и отстрани виждаме как всъщност се прави шоколада във фабриката. Но докато минаваме през моста, може да си взимаме и шоколад да опитваме от като едни пластмасови чашки, които ни дадоха в началото. В самата фабрика също имаше повече от 320 различни вида шоколад и за съжаление не можахме да опитаме от всички, обаче не мисля, че биха се харесали на всеки, защото някои са с повече какао. Тук, както виждате, имаше много такива шоколадови фонтани, от които хората си сипваха. И всъщност на всеки фонтан пишеше като колко процента какао има в него. Мен лично най-много ми харесаха 50% и 40%. Тук вече отиваме на втория етаж, където всъщност виждаме как роботите правят всичко. И беше много интересно целият процес на правене на шоколада. Сега ще оставя и вие сами да видите. Тук сме вече на третия етаж от 4 етажи, където виждаме още машини и фонтани да сервират шоколада. И тук приятелката ми опитва един от тях. Малко е съхнало. Никой не го е пипал. Тук фонтаните вече стават много красиви. Не знам дали виждате, но има един зелен фонтан, който всъщност е с шамфастък. Опитах го, шоколада не е най-добрия, но все пак изглежда много добре. Тук вече сме в магазина на шоколадовата фабрика, където всеки може да си купи от шоколада, който най-много му е харесал. И бяха много интересно формирани. Имаше едни като гъбки, които много ме изкефиха.
Забравих да снимам четвъртия етаж на фабриката, но там всъщност имаше горещ шоколад и имаше един много вкусен. Други хора, значи тук що излязохме от факторито, от фабриката за шоколад и Лили си купи такива шоколадови пуканки и такъв шоколад. И това е. Окей, после след малко като всички се напазаруват и всичко мине, се връщаме, т.е. отиваме в другия хотел в Залцбург и да. Чакай! Окей, хора, Еличка иска да ви покаже също какво тя си купи. Окей, значи... Купих тези мини бомбончета, които нямам идея какви са. Обаче са за мама, защото тя обича розово. После имаме ето този шоколад, който ще бъде за фрутовчетка миния за Коледа, защото тя ще идва от Германия. Писташио и ягода. И после това просто го видях и изглеждаше кют и ще го подаря някой за Коледа, обаче ето този снежен човек бар. И това е. 10,90 евро. Да, буквално. Третия етаж. Ама... Не идвай, повежи се. Често казваме, абе не. Ама качи се ето тук като можеш. Мисля как казвам. Не чувам бела. Чувам бела. Ето е нашата стая, хора. Това е миниатюрна стая, бро. Стаята е миниатюрна. Няма начин. Хора, това е цялата стая. Окей, хора, точно пристигнахме в стаята и в хотела. Значи тя е много миниатюрна и това е малък проблем. Обаче, Локи идва. Сега ще ви покажа тур. Окей, значи тук е, нали, фронта. Тук още не сме си разправили нещата, защото буквално тук ще дойдохме. Тук има много слей като масичка, венти, каквото и да го наречеш. Телевизорче, след малко ще ви покажа банята. Има адски добър вю, според мен поне. Поне на мен много ми харесва. Ето тук има като, нали, за дрехи. Тук има голямо легло и тук има бънкбед. Аз първата нощ ще спя на долното легло. И така изглежда. Това е много готино за като книги да си слагаш или нещо. Мисля, че е това. Да. Буквално хора, сега е 33. Имаме още... Окей, хора, сега ще ви направя тур. Раде, как си правил всичките дрехи в този малък куфър? Окей, няма значение. Така, хора, сега ще ви направя тур на банята и после ще ви покажа като before and after, като си сложим нещата. Значи, ето, това е много слей, цветове са избрали и е много естетик. Познайте какво стана при 20 минути. Туалетата. Това е на Lily Beauty of Juice, много естетично. Това е на София нищо. Това е да и... Да. Хора, вижте, ей така ще направя после забързано, ще направя забързано как вреждаме всичко, окей? О!
Не, аз само исках да си такова. Имам чипс. Буквално. Хора. Къде го сложи Лили? Значи виж, имам и Бенедикт. О, вашата баня е огромна, брат. Вие имате две бани. Изглеждах на какъв... Да. Какво? Ама не са толкова големи. Едната е само туалетна ми. Хора, как си нареди маските? One hour later. One eternity later. Здравейте хора, направих си маска за лице. Малко... Малко е разхвърлено, но trust the process.